Здравейте на всички! Това е новият ми профил. Не знам. Така да не знам защо го направих. Понеже видяхте тези, които са гледали клипа ми в стария профил за гейминга. Видяхте, че снимах един влог, неделичен влог, който беше като тест за новия профил, който е в момента тук. На който още не съм измислил докато снимам клипа, но нали, вече при вас е факт. Първо да кажа какво ще правя в този профил. Както видяхте на неделничните влогове и съм си обявил срядата като ден, в който ще разработвам някаква тема. Примерно кифлите във Facebook. Примерно казвам, защото има много влогъри, които са го правят. Ще търся нещо, което другите влогъри не са го правили, за да може да е нещо по-различно. Това е едно от нещата ми. Вторника, вече, да кажем така, съм си решил. Вторника ще отговарям на въпроси. Вече по-натам, когато се развия повече, защото сега ще ми е отново да се развивам. Няма да имам още въпроси. Но все пак, ако имате някакви въпроси долу, може да ги зададете в комент секцията. Долу, тук-долу. И да, това са нещата горе-долу, които ще стават. Сега не съм решил още да правя седмичната част. Да. То влог ще го направя без паузи между другото, за да може да видите как изглежда един влог без паузи, ако не сте гледали. Не че съм мега добрия, някакия влог някой да не каже. Нов съм, много нов съм. И затова мисля за първия влог да е без паузи, за да видите как всъщност говоря. Без да викам да зацепвам с клипа и да го спирам. Значи това ще е горе-долу. За сега понеделника ще е свободен. Във вторник ще отговарям на въпроси, така че пак казвам, ако имате въпроси, задавайте ги долу. Средата ще разработвам някаква тема. Другите дни може би ще качвам някакви слаби влогове, които примерно са от поредицата на 1-2 минутки, които правим нещо навънка. И вече на неделята ще се неделични влогове. Епизод 1. И така, това исках просто да представя първо новият профил. Днес ще кача един влог от понеделник, който е днеска. Да. Ще го кача след този клип, за да може да си представя първо профила, не да кача първия клип, само гледаш влог, седмица или примерно седмични влогове, епизод 1 от понеделник. И след това представям ви чанала ми, нали? И затова ще изчакам сега да си завърша днешния влог, докато този се рендва и се качва в YouTube. Това беше, което искам да ви представя за новия профил. Надявам се да ви хареса нещата, които ще правя в бъдеще. Ако не сте виждали стария ми профил от YouTube, който съм гейминга, той остава вече назаде, защото не ми се снима вече игри. Реших на влогове повече го изкарвам след като е нова камера, която не е много хубава, но все пак камера. И да, това беше всичко. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, абонирайте се към новия профил. Тук някъде ще има за subscribe. И да, това е. Довиждане!